Дайте да! Бака, уби го! Не, да, леко, мисли! Да! Пази ръката, ей! Качи за триуник! А, он поне за триуник. Шамар, ви шашка до 20. Да, не дава ти взима каква! Крехи го обърни, бе! Бани крека, бани крека, бани го! Бани крека! Бани крека! В тази среща победител Теодор Пенилович Шуковиков.